Здравейте! Днес искам да обърна внимание на някои особености на този детектор. Smart Pulse хибрид, който не е нов. Вече няколко месеца е на пазара. Повече от половин година. Но си има някои особености, които е добре да се знаете и да се спазват. Макар че на пръв поглед изглежда лесен и прост и много лесен за работа. Въпреки това, тези особености е добре да се знаят, за да имаме максимално добра ефективност и възможно най-добри резултати по време на работа. Тези особености са точно 4 на брой, или поне най-важните от тях. Значи, първата се отнася за грунт баланса, за това как се прави грунт баланс, какви специфични страни има при самия ръчен грунт баланс. Втората е относно трешолда, прага на звука. Прага на звука е това настройка. Имаме включване, изключване. Имаме грунт баланс. Е това копче. Това е усилване на звука, усилване, намаление и режимите на работа. 4 режима на работа, а също и дискриминация. Тук имаме двоен потенциометър. Единия регулира дискриминацията, другия прага на звука, трешолд. Така, втората особеност, за която става дума, това е трешолда, как точно трябва да се прави и какво трябва да се знае за него, понеже той е малко по-специфичен. Третата особеност е за самия начин на търсене, самото движение, самото засичане на сигнала, центрирането, как да се определи какъв е сигнала. И всъщност четвъртата особеност е самото дискриминиране на засечената цел, особено на по-дълбоките сигнали, кога може да очакваме цветен или кога черен сигнал, как се дискриминират плоски железа, големи железа, консервни кутии, разни ръждясали ламарини и такива съмнителни, които обикновено често лъжат и дават цветни сигнали и много хора се заблуждават и ги изкопават обикновено с излишно губене на време. Така, настройките, както казахме, не са много, имаме точно 4 копчета. Едното е двоен потенциометър. Включва се уреда от тук. Първото нещо, което трябва да направим е да се настроим грунт баланса. Това се прави едновременно с прага на звука, с трешолда, като целта е при максимален праг на звука. Ако е възможно дори на самото жужжение, да се направи съвсем финно и прецизно грунт баланса към земята, за да не се губи дълбочина, за да има максимална дълбочина. Често ми прави впечатление, че някой допуска следната грешка. Когато правят грунт баланса, не го правят съвсем финно. Там, където би трябвало да е нулата, грунт баланса остават леко настрани, не съвсем финно доизчистен, а той е вторичен сигнал, остатъчен, който остава от самия грунт баланс, го изчиства чрез намаляване на прага. Обаче това е грешка, заради тая грешка се губи дълбочина. И после почват понякога, ама то няма дълбочина, не е това, което е показано. И всъщност заради тая грешка могат да се получат намалени резултати при работа на търсене. При настройка на грунт баланса, това се прави ръчно всъщност. Настройката на грунт баланса се прави с движение на антената нагоре-надолу към земята и целта е да нямаме никакъв звук, нито висок, нито нисък тон от самата земя. Това се прави последния начин, вече е показвано, но още веднъж. Примерно в левия край на копчето на грунт баланса, при приближаване към земята, имаме нисък тон. В десния край, при приближаване, няма, но има висок тон при отдалечаване. Всъщност ние търсим мястото, където тия два тона се сменят. Там ще бъде нулата, там няма да има никакъв сигнал, нито висок, нито нисък. Като целта е при възможния максимален праг на звука, трешолд, да се направи финно това балансиране към земята, съвсем точно и прецизно. Почти го направихме. Долу горе и това е. Значи, например, при тази почва
на конкретното място, грунт баланс се пада и тук някъде на малко след 7. Така, при това положение уредът е готов за работа. Ако имаме малък остатъчен сигнал, да речем не е съвсем точно на нулата, примерно и тук. Този сигнал може да се изчисти също и с намаляне на прага. Ето няма го. Обаче при това положение се получава загуба на дълбочина. Няма да имаме максималния резултат и няма да се постига най-добрата възможна дълбочина, която може да даде този уред. Затова винаги е добре втората особеност, за която стана дума, прага на звука, по възможност при самото жужжение да се направи съвсем финно балансиране към земята. Или дори малко преди жужжението. Така. И това е точният грунт баланс. Ето колко е стабилен. Така, винаги е добре да се прави това нещо. Ако има съмнение дали почвата, къде точно може да е грунт баланса, дали почвата е много тежка, дали е много лека, дали има някакви буклуци, винаги за препоръчване е да се постави копчето в десния край. В десния край имаме нисък тон. В левия край, дори и да не е съвсем накрая, имаме нисък тон. Има ли ги двата тона, значи някъде ще има нула. Търсим тая нула. Там, където се сменят от висок към нисък, там няма да има никакъв сигнал. Това е точният грунт баланс на конкретното място. Втората особеност, за която стана дума, това е threshold, прага на звука. Този праг на звука има така наречената SAT функция, Self Adjustment Threshold. Това е така наречен самонастройващ се праг, който в някаква степен успява да запази относителна стабилност на самия звуков праг, така че да не при наличие на смущения да няма накъсани, хаотични движения, да прави пи-пи-пи-пи-пи, да е нервен апарата, да се налага да го намалим прекалено много. Тук прага остава относително плавен и стабилен, в някаква степен, разбира се. Понякога при наличие на силни смущения някои казват прага се люлей, не е толкова спокоен, не е стабилен, това се усеща, разбира се, но в никакъв случай не е толкова нервен и подскачащ праг, както се получава на някои други видове детектори при наличие на силни смущения. Единствената особеност тук, че при наличие на такива смущения се получава един постоянен праг, който трябва да се намали. Нещо такова се получава. При това положение трябва да намалим прага, а намалявайки прага пада малко дълбочината. Това е до някъде, това е самонастроящ праг, е до някъде удобство. От друга страна, някои хора се заблуждават, че намалявайки прага на звука заради тия смущения, че това са максималните възможности на уреда, тъй като при намален праг не може да се постигне максимална дълбочина. Примерно, пускайки го някъде в стая, в помещение, близо до електромагнитни смущения и налагайки се да се намали прага, прави се някакъв тест въздушен или в земята, и какво стана, той няма дълбочина. Това е грешка. Всъщност, прага, когато се настройва, трябва да бъде спокоен, стабилен, плавен, бистър. Жужжението да се чува долу-горе така, по този начин. Това е признак, че няма електромагнитни смущения. В случай можем да постигнем максимална дълбочина. Така. Трябва да се има предвид също, че намаляването с 3-4 единици, например, по скалата на прага, може да доведе до значително намаляване на дълбочината. Примерно от 6 до към 4, например, или до 3,5, дълбочината на засичане на някаква монета може да падне от 50 до 20 см, примерно. Затова е много важно да се поставя прага на самата граница на жужжение, за да не се губи дълбочина, като едновременно в същото заедно с тази настройка се работи с грунт баланса, както показахме преди малко. Тия две настройки са най-важни в случая, когато се подготвя уреда за работа, да се направи съвсем финно и прецизно грунт баланс и то при положение на поставен праг на самото жужжение или точно преди него. Разбира се, доколкото позволява, ако има някакви смущения наблизо, така или иначе трябва да се намали прага.
Третата особеност, за която стана дума, се отнася до това как е най-правилно да се движи самия детектор, как да се засича сигнал с сондата, как като има някаква цел да можем да я центрираме къде е, за да може да определим най-точно мястото и да дискриминираме дали е цветна, дали е черна. Тук има следната особеност. Добре е, след като се засече някакъв сигнал, без значение какъв, да се определи точно къде е, да се центрира и с кратки и по-резки движения точно над самия сигнал, плътно над земята, да се види какъв може да бъде този сигнал. В случая не трябва да има въздушна междина между антената и земята, когато се търси, за да не се получават грешна идентификация в засечения сигнал. Също така, заради голямата чувствителност има и малко по-широка зона на засичане и ако някаква цел бъде засечена с периферията, то тогава може сигналът да бъде грешен, да не е точно определен, може да се получи нисък тон от цветна цел. Получава се следното нещо. Един пример. Тук в земята имаме една цел, една монета на 35 см. Детекторът засича още отгоре и отстрани. Първият сигнал може да бъде примерно като от желязо, но това е защото не сме плътно над земята, има въздушна междина и защото не сме центрирали точно къде е самата цел. При засичане въобще на някаква цел е добре да се направи следното нещо. Да се види къде е центъра и плътно над земята с къси махове над самия център на сигнала да се определи дали евентуално това няма да бъде цветен сигнал. Ето какво се получава. Категоричен цветен сигнал на тази монета, която е на 35 см. При бавни движения, хваща камерата, при бавни движения, при движение отстрани, над земята, имаме някакъв сигнал, но той не е точно определен. Такъв сигнал няма как да бъде подминат. Заради това е важно да се спазват тия две неща. Да се центрира точно къде е целта и точно върху нея, плътно над земята, да се правят кратки и по-резки движения, за да може да се определи цветния сигнал. Чувал съм понякога да ми казват, ами засичам цели, обаче ми ги дава черни. И след като, примерно, сме се видели на някоя сбирка, събор на полигон или някъде сме направили някаква среща на някое съвместно излизане, се оказва, че просто самите движения са неправилни, в голяма степен неправилни. Някои търсят бавно, размахват на разстояние над земята, което е грешка. Всъщност, с други уреди могат да дадат както и да е сигнал, може да е всякакъв, но в конкретния случай тук трябва да се центрира сигнала и плътно над земята да се минава с кратки и по-резки махове. Четвъртата особеност, за която става дума, се отнася за настройката на дискриминацията и самото дискриминиране на засечените цели в земята, особено за по-дълбоките сигнали и независимо дали са цветни или черни. Добре е да се знаят тия особености при дискриминирането. Тук настройката на дискриминацията е на този двоен потенциометър, долното копче всъщност. Регулира се от 1 до 10, като всъщност тази дискриминация не влияе на това как се засичат, кои метали как се засичат и дали да бъдат отхвърлени някои метали, а влияе всъщност на дискриминирането на железата в земята и на това как ще бъде дискриминирана железата. Ако се постави дискриминацията на 0, във въздуха всички метали са еднакви с висок тон и железата, т.е. също стават
биват засичани с висок тон като цветни. Обаче тази дискриминация е добре да се намаля, когато има минерализация, когато почвата е по-минерализирана. Нормално се държи на 3-4, може да бъде и на 2. Това нещо се постига, се пробва опитно на място. При нормални почви е добре да се държи на 3 или 4, не повече. Може да се увеличава дискриминацията, ако искаме да проверим някои големи железа, плоски железа, съмнителни. Вече имаше видео за това как се засичат големите ръждиви железа, плоските, консервните кутии. В описанието на това видео може да се види линка към това видео. Значи, когато се засича някакво голямо плоско желязо, то може да даде и цветен сигнал. Както обикновено много детектори дават цветни сигнали от големите железа, от консервни кутии, от лемежи, други плоски железа, ламарини. Обаче има една такава особеност, че с засичането на периферията на антената, желязото винаги дава нисък тон, винаги се засича като желязо. Обикновено този цветен сигнал, той е в центъра на антената, в средата, когато се пресича активната зона на антената. Също така помага вертикалната дискриминация, когато имаме съмнение за дали е цветен или черен на този сигнал. При вертикалната дискриминация, дори и с периферията, цветният сигнал си е винаги цветен, няма обръщане на желязо. Погледнете видеото в описанието, там е показано много добре точно как става.